Ето го, Борко. Писта, къде сте писта? А, ето ги. Е, Сивчо. Сивчо е така. А, ето е чочка. О, Лунки. Ти си отдъртяла, е, виж какво ти е станало на очите. А, о, дяволчето. Браво, виж, оцелели са повечето. Писи, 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 писи. Писенца, къде ти писта? О, те са новобранци. Е, дяволе, къде си ве? А, тежка зима, а? Чотки, дивки. Мър, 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 мър. О, Сивук. Сивчо, да си махате горилите от очите. А, я да видим кой овче е там. Чакай, чакай да минем. А, зима. Зима е. Сивчо. А уж трябва да е пролет. Те, хайде тия топс. That's not.